партийна естетика. Аз нямам нова рокля. Мисля си, мила, че си качила някое друго килце. Не съм. Това е заради сандвичите от градинска. Нали те виждам? Имаш бузи. Но не се притеснявай, имам 1-2 модела плюс сайз. Няма да ти дам да си излагаш с рокли от килото. Ама те всичките са ми оттам. Трай малко. Сега ще ти спретна един аутфит. Рокля ли? Виж, къде наврех тази пръчка? Тук трябваше да... Странно. Аз винаги... Ама ти да не си... Модната фея? Да. Къде я наврех, бе? Забравих. Помня къде я прибрах. Видях откъде изкара. От газа си.